Его, пак сме тука на работния ден. Работния ден е безкраен. Тука моя приятел в момента. А, искам първо да ви кажа да ме погледнете. Ай, днеска... по-бързо, бе. Къв си, искам да кажа, че съм някакъв газар, бе, млакличи. Да аз му кажа на те. Аз съм газар, защо? Виж мен го е. Аре, бе. Виж ми яката, аз съм газар. А! Яката, ще ти има тази яка. Яката него го прави газар, пак мене и той има прави газар. Е така, хубаво, така, значи... Social conditioning. Social bullshit. Сега, тук е моя... Чакай, Джордж Уезбой. Моето човече иска да се изтъкне. Моето човече... Първо, сега моя човек ще ви каже какво ще стане, ако вие влезете в американските среди. Да, нали, това са едни среди, като на средата. Ай, давай сега. Казвай какво ще става. Слушайте сега, попаднате, нали, в някакво американски social conditioning. Ма дай малко темпо, бе! Всичките чакай и тренек път по-бавно, нали? Ай, добре. Нали, всичките и приятели са някакви американци до гоево. И представи си следната ситуация, некъде сте, там няма значение къде. Някъде. И всекви американци и жени, там всекви, цялата компания, нали? Yeah. И сте наседали, и първо, нали, което трябва да се подготвиш е, ще чуваш само какво некой чувства, нали? Ами аз чувствам. Ето, това са мъжете. А жените са... Те са просто отвратителни. Не, че мъжете не са отвратителни, нали? Ама няма значение. Значи това първо нещо. И, понеже ти си част от... Абе, чакай да довърша, бе! Excuse me, може ли да ви попитам нещо? Да, някаква много така... Няма значение. Как ще е да? Ей, те като българската телевизия ще ги е бъв тия престори. Не. И аз, нали, аз съм бил в такова. Ей! Абе, тапанар мукни, бе! Овца, спри да съм мазнеш на шефа, ма. Ко съм мазнеш? Всички виждат, че съм мазнеш по телевизията. Това от него. Той е пълен олигофрен. Да, само пика. И слушай са, ако... Понеже аз съм бил и нали аз съм част от колектива... Днеска времето ще бъде прекрасно. Брато, няма да правя никакво видео. Добре, айде да. Тук са ти само прикаш. Добре, айде няма да приказвам. Или само взя... Прикаш, но това да го еба. Нещо повече прави, бал съм. Ей го, той се разсърди, ни чувства тук са... Нямам чувства, просто виждам, че си губа времето и си правя други работи. Си гледам за Васил Левски да го еба, какво ще гледам? Ха, еба, той е Васил Левски да еба. Какво ще гледам за някакви тъпи глупости? Я, а, кажи... и слушай, нали аз бех тама и понеже нали съм част от колектива, нали? И не мога да, и аз трябва да кажа, и те ми питат нещо и нали питат а по моето отношение въобще никакви чувства. И някакви, ама не мислиш, че това е грубо и разразнява чувствата на Том? Викам, какво ме интересува то Том бе да го еба? Едно колко? Две да го еба? Том, какво чувства? И тия, зъл, то некъв руснак, то некъв, няма ли страх, ма? Пуре, еба, тия глупаци да еба! Глупо и прости, страхта! Страхта, от какво те е страх, ма? Не това от къде въздуха. Наранява чувствата на Том. Абе, брато, абе, какви чувства къв Том, бе, човек? Беги от тук, ще ти еба путката майна. То с Том като някаква ряпа, дето, като някаква зелка, дето му нараняваш листенцата да е. Като някаква пепелина. Полен бетамел! Нещастен олигофрен да го е. Той по-скоро като някаква пеперуда, дето не може да лети без праха и ти като духнеш те и праха и такова и пеперудата вече и чувствата. Бе, с това помяр, нещо априкавам повече за тия олигофрен. Добре, кажи сега второ. Да ми лапат хуя е и да си ода да го е. Кажи сега за второ, нали, той беше едно за чувствата, друго нещо за средата. Е, друго нещо, ако ти, нали, си, понеже и си кажеш, нали, ясно, кратко и точно нещо, тия те гледат, едно си извънземен да го е. Чувства. Какво значи? Искат да се обясняват, нали? Искат някъде да се излеят менталната хлябарка. Еми не, защото аз това къде го казвам ясно, кратко и точно, обикновено е самата истина, а пък техните чувства са някакви пълни глупости, разбираш. И те това ги наранява. Нали? Бе, да тьеба майката, тъпа ебо, ти и обратно в училище ще тьеба майката. Какво ми се нараняваш, бе? Тапанар. Я обяснете с концепция за менталната хлебарка, което е ментална хлебарка. Тия са ментални хлебарки, ментални джуджета, ментални ембриони. Разбираш, и нека тапанари да го еба. Но имат много чувства. И нека тъпи чувства, такива дете не имат никакъв смисъл.
Разбираш, че някакви пълни глупости. Еми, това мое чувството. Вау! Това е толкова вкусно. Чувствам, че е толкова вкусно. Глупав олигофрен да ти ева путката майна. Знам, че е вкусно да го еба. И аз ми е вкусно. Какво ми лалкаш половин час, колко е вкусно. Това е целият разговор. But it's amazing! Еми, какво ми губиш времето половин час, че е било вкусно да го еба? Isn't that amazing? Ми кажи ми го, какво е, напиши ми го на едно лище, да го пробвам и аз, нали? Той то, какво повече да еба да говоря за това, колко вкусно. I just wanted to tell you it's amazing. Да, it's amazing. It's amazing. It's amazing. You're a fucking idiot. It's very amazing. It can't be more amazing than this. Yeah, okay. Go fuck kill yourself. Добре, сега кажи номер 3. Go fuck yourself. Кажи номер 3. Е, номер 3, аз ако тръгна да кажам номера 3, ти говоря до утре да го еба. Ай, казвай да е номер 3. Е, тия са някакви много големи тапанари да го еба. Номер 3. Какво номер 3? Нема номер 3. Първо чувства, второ не се изразяват бързо, точно и конкретно. Трето... Не, второ е... Я кажи за газолижене сега. Обиждат, кажи, не. Обиждат са да го еба, за... като им кажеш нещо ясно, краско и точно, ако то не е... Не е според техните чувства. Добре, сега кажи за... Кога е интересува твоите тъпи чувства, бе? Кажи за... Еба тия тапанари, да еба. Кажи за мазнотията. Кажи за мазнотията. Ми... искат да им са мазна да го еба. Аз... Кажи, аз те какво искат? Аз съм дошъл тук за бизнес. Ама не... Не, ти са мазна да го еба. Ама ти кажи как те ти са мазнат на тебе. О, по всеки начини. Сър, не знам си какво... Сър! Ти си едно в древна Англия, нали? Сър! Не, суеци да го е. Шат ти еба! Путката майна. Сър! Сър! Сър, я кажи някаква друга мазнотия, дето. Мога ми викаш сър, ама по-стре ми лапаш хуя като цяло, аз не имам нищо напротив. А, тъй. Ама тъп, дай сър. Нещо, нали, с мазнотията, какво само ми се мазниш, ще после да искаш нещо. То е окей да се мазнеш. Нали тото и цялата... То е окей да се мазнеш и да искаш нещо, ама ми лапни хуя. Нали? Нещо да стане да го е. Само мазнене. Нали да правиме бизнес, нали? Някак да има малко екшейндж. Ти искаш да ми се мазнеш без да правиш бизнес. Е, той иска да взема. И аз да ти дам нещо за мазнене. Аз за мазнене не имам нищо, бе. Олигофрен. Ема той иска да му дадеш нещо за мазнене. Не, аз не. Един ритник имам за мазнене. Той иска обратно да му дадеш същото мазнене. Аз не, в никакъв случай. Аз за какво ще съм мазнен? Някакъв... Ема той не го ли иска да му съм мазнеш? Или някаква дрисла. Я кажи за този гей, дето и сега дойде тук. Не знам, някаква пълна флегма. Кажи за гей, ментално джудже. Кажи, я направи физиономията, дето му даде обратно айдито и той как се зарадва. Нали? Да, и педераса. Сено гледам. That's me. Все едно гледам някаква курва опорното, къде и го набиват да го еба. Се ощастливява да го еба. А те така са ощастливи. Те всичките са педераси, нали, фактически. Какво ми се ощастливяваш от някаква глупост да го еба? Аз не мога го разбера. Дече ли са ми лапнали хуя така? Ама ментално да те подчини с неговото мазнене. Нали, а, да, ментално да ми вземе IQ поинтовете. Екзостване на менталните... Извинявай, че те прекъсна. Екзостване на менталните ти процеси. Еми, екзоствам и IQ поинтовете. И после това ми трябва време да се възвърна. Да се калибрираш. И то малумник трябва да го нема. Нали, като цяло или ако те с малумници не напуснат полето, да си таковам IQ поинтовете, ще трябва ги изфърла като цяло. Защото има едно критично ниво, къде вече се губят толкова много IQ поинтове, че само се казва «Абе, get the fuck out, bro! Get the fuck out!» Това е. Изпада се в безсъзнание. Еми, изпадаш безсъзнание, защото иначе станеш още по-зле. Като тяло по-добре. По-добре, още сега да изпадаме направо в безсъзнание и да ги изфръгаме да го е. По-според мен е по-добре набързо да им даваш. Набързо и сама е. Какво? Ама мога ли да ти се помазне още малко? Ми, аз много обичам да се мазне. А само ако ще правиш свирки. По цял ден не съм научили да се мазне. Майка, татко, всичките искат. Те така са ме научили тук, откак съм още малък, съм мазни, кажи. Еми, аз мога да науча да се мазнеш по-добре, лапай ми хуя да го еба и там са лигави. Там искам да ги чувам. Ама вашата. Мама и татко... И филингс е там долу да го еба, докато ми лапаш хуя. Не е нищо. Ама мама и татко ми казаха, че аз съм най-добрия. Аз съм I'm the best. Бащата са идиоти. Те ми казаха да се обичам себе си, че аз всичко заслужавам. Аз всичко заслужавам. Еми, иначе ти си още по-голем идиот от тех, ако си го повервал това. Ама мама и татко ми казаха да се обичам себе си, че да се обичам и всички да ме обичат. И аз се заслужавам. Еми, обичай са фани ги и застреляй да го еба. Първото нещо, което трябва да направиш, нали, като цяло.
Защото ми е ясно, че са някакви пълни идиоти. Но... Ай, няма ли да дойде тук някой истински идиот сега да го покажем в реалния живот, нали? Те са пълни нагодници от човек, едни мазни, едни... Кое? Не са мазни, живе, майка ти дея, бъкво е. Даже не са жаби, още са в ембрион, в... Ментален ембрион. Попова лъжички. Ментален ембрион, бате. И някои от тех най-умните са менталните джуджета. По скалата на менталния, на менталното измерване, батко. Ментални, ментален ембрион и ментално джудже е върховата форма. Да, брадър! Брадър, come in! То нищо не става от него цяло. Брадър! Ама трябва му платиме, да бе. Той го е един брадър, се. Искам сега е той да почне да са мазни тук. Ами, то се и глупа. Той не са, той не е отдет от мазнещите, нали? Rocky, how's it going, man? Oh, you wanna be famous, yeah? Ето, ама е скефе, той я знае, той я видя тук подмолната. Видя, че той разбра, че никакъв famous няма да бъде, зато и... Няма да бъде famous, за какво... Say something to the camera. Thank you. Thank you, what's up, man? Thank you. How's it going? What's your name? Ten, how much? 10.34. Yeah. $12 for you. Yeah, good man. Yeah, let me give you 50 cents more. Okay. 50 cents more. What's your name? To make it like what's your name? What's your name, man? Той чака сега за 50 цента. Ще ти е бъж жабата, че ме чакаш за... Абе, нали той го снимам, протегнал ръка като някой просек да му броиш стотинките. Ама, това е прогреса да му е бе майката, прогреса в Америка. Е, това беше мазнотия, нали? Е, добра мазнотия. Ма бърже, аз най-арогантно му дарох някакви жълти стотинки, де той си поднесе ръката, ама, нали? Ама топ за китаяци. Ако искаш да правиш мазнотия, прави си мазнотия на твой експенс, не на мой. Ема китаяца за 50 цента батко ще са бендни и той ще се огъни за 50 цента и батко. И не е пълни от суп в това. За 50 цента и китаяца ще преклекне. Както той сигурно доста време е експириенс много в американската матрица батко. Доста добре се е наквасил тук не в американизма. Пълен помяр. Видя как протяга ръчичката за 50 цента? Ще ти бе майката. А женица за 10 долари ще лапати хуй китайки да го е. Доста интересно звучи. Но са много арогантни, искат много да чарджат. Искат много, искат 20 долара да чарджат. А пък аз обичам да ги третирам точно такива каквито са. Ти си една курва. Това загуща от фрона на глоб. Не ми кажеш аз какво ще правя там. Я те бъ. Как си искам? Кажи за циците сега, най-важното за циците. Не, имаше един път са, отидох един път на проститутка, да си призна. Ти ма кефи. Добре. Тук има honesty. Honesty значи честност, нали? Със себе си. За 100 долара. Ох, майко, бая. Ама това беше някакво место, къде уща масажират, нали? Ох, майко. Аз толкова бързо ми казах. Някакво занимавам някакви масажи, направо влизам да искам теба. Да. На половин час 100 долара. Ами добра. Тя съгласи ли се на ебаните? Да, влезнах там. Ох да е бе, тъс шаврантия да е бе. Ама хубава жена, нали, симпатична. Рускина, най-вероятно. Не бе, китайка бе. А, китайка, о, да. Цици. Да, цици, всичко. Корейка. Тя не е била китайка, корейка. И та... Вика, и ще, нали, и тая почва вече да командва. Къде аз ще сложа дрехите, къде какво ще направя, как, викам, о, дри сложа. Почва да задава вече командите, да те възпитава. Да, и след малко ми правеше вече свирка и аз си гръсваме така устата и той ме е много гледал там големо и ти мога да се видиш това къса с плекла. Ти къси я фанал и ти се виждаш само къде е такова шапа. Напълна долу като на порно. Сещаш се само, че ем мога гледаш, ем мога контролираш. Хем си в порното, хем си в филма, хем си директор. Хем държиш джойстика и усещаш всичко. Хем си актьор, хем си директор, хем си всичко. А да видиш как починава са кефи. И после е бах да го е. Oh, why you're so angry? Ами аз дойдох тук, платих 100 долара, ти има такова и ви говорих всеки гнусоти.
И само я таковам в устата и викам, oh, no, fuck your brains out. Много забавно. Ти е доста забавно. Да, шокира да го еба. Ще я еба майката, ще я еба. 100 долара съм ти дал, не мисля, че му кашка да те еба. И няма да така, да, и ще ти казва къде си слагаш хавлията и дрехите и чорапите. Да, ясно. Та еба в китайката, та еба. Корейка ли там, китайка ли това? Ама си американски бетамен. Не, ние не сме расисти, просто сме против. Ако си американски бетамен. О, батко, ще има събмишен. Там от така, мога ти фане хуя да го удари 5 пъти, и така ще е свършил времето и той е... Като професионалистка, нали, да провлачва времето, накрая за 5 секунди да... Не професионалистка, ама аз искам да я помъча малко там. Не може да те да... Не може да те просто. Не бе, тия бетамейли да е... Та е, бе, те, 15 минути... И един път пал ти дох там, защото много ми се беше доебал. Беше много давно. Добре, че са ефтини. Обаче този път не... Те вършат, между другото, добра функция в обществото. Не дейте да ги съдите, те са нашите момичета. Ама не е бах. Що скачвам и затваря някаква друга. Вика 200 долара. О, майко! Викам 100 долара. И тая ми вика. 200 долара. Ще получиш всичко. И аз я гледам да го ебам една увиснала, една... с една физиономия... Дърта. Не дърта, ама някаква много просто овца. Разнебита на кранта. По-скоро в... И тъпа, и дебела. А она беше много по-хубава от тая. Она си беше осмица, па тая някаква тройка да го ебам. И ми иска 200 долара. Аз казах, че съм ебал за 100, за нея имам около... 40. По честния начин, нали? 50, айде. Казал... Даже 20 долара трябва, ти си някакъв пълна тор. Нали? Тя си викам, казал... какво се занимавам с тази? Да, те търси сакари, батко. Е, търси сакари. Някой да ги дадете 100 долара, за да му се усмихне. Ето те в Америка, нали тъй, батко? Има нашата приятелка у нас, българската звезда, голямата актриса. Няма да казваме тук името, нали, но ви се сещайте, нали, нашата актриса, как само за нейното присъствие във Фейсбук хората я плащат по 5000 долара. Та е бе, таз тор да е бе, прогнила... Advantage take. Прогнила овца. Само знава да се възпо... А пък на нейния сайт My Virtues. Та е бе, прогнилия тор. Нищо не става от нея, като цяло. My Virtues. Какви върчо си имаш, ма, овца, да се ебеш за пари и да правиш мъжете на жаби. Това е бав овцата. Твоите върчо са простотиите на бета-мейлите, това са ти върчо. А, така. И подкопоклонниците наредени там във Фейсбук на твоите коменти. Е, ба, тъпите ти коменти. Твоите върчо са да бъдеш паразит. Не. Пален паразит, батко. Без... Не паразит, аз разбирам да е някой паразит, ама той да си... Арогантен паразит, нали? Защото си сложил там някакви изкуствени цици. Та е ба, овцата ще та е ба. Те паразитите си арогантни, то не мога да паразити да не е арогантен. Е, удари ми пак в голямата философия, истината за живота. Да. То не може да си паразит и да си добър. Да. Некъв кан паразит. Та е бе, тези паразити да ги е ба в газа. Мръсни курви, кучки. Не кучки, ето и сега. Бета-мейли. Бета-мейл си е паразит. Те бета-мейлите, батко, са си доста добра функция в обществото служат. Ужасно, паразити. То вече няма какво да се паразитира, бе. То всичко са изяде със всичката трева да ева. Его, идват още идиоти. Айде, затваряме видеото, че сега ще почваме тук много силна работа да се работи. Хай, чао!